Добър вечер, уважаеми зрители. Това е рубриката Трибунал. Аз съм Петрина Василева. Преди няколко дни Светият Синод реши да въведе официално титлата Архонта в Българската православна църква. Начало с пловдивския владика дядо Николай, висшите духовници се събраха и изготвиха нещо като критерии на какви лица ще бъдат раздавани тези титли. Например, те ще се дават на онези, които градят храмове и правят дарения за църквите или пък имат особени заслуги в религиозното просвещение. Група миряни обаче твърдо се обявиха против въвеждането на архонството в България. Титлата, твърдят те, която се предава принципно от баща на неговият син, няма нищо общо с православното християнство. Те дори връчиха на висшите духовници подписка против въвеждането на титлата Архонт. Наистина през последните години доста съмнителни лица със съмнително минало се окичиха с титлите на Архонт. Дори сред тях има и една дама. Това е вдовицата на бай Миле, Силвия Панагонова, която е дарила на православната църква 300 000 лева. Предлагам ви сега в кратко видео да видим някои от другите известни български архонти. Първият съвременен архонт със спорна репутация безспорно стана Слави Бинев, шампион по таеквондо, бизнесмен, основател на култовата чалготека Биат, бивш атакист, по настоящем евродепутат и лидер на политическо движение ГОРД. През 2007 обществото си изненада научи, че негово превъзходителство Бинев е получил званието на церемония в катедралата Санта Мария Маджоре в Рим. За архонт го възвежда старозагорският владика Галактион. Дядо Галактион ръкополага за архонт и близкия до Слави Бинев и също толкова спорен петрички бизнесмен Иван Кочев Чомбе. Това става през 2011, след като той дарява на Българската православна църква 200 000 лева. Тържествената церемония била в Руската църква на връх Шипка. Архонт Иван също е сред традициите на движение ГОРД. Бизнес интересите му се простират и с ресторантьорството, туризма и строителството. Кръщелник е на Ванга, но в югозападна България има славата на сенчест бизнесмен и кредитен милионер. Най-пресният архонт е оръжейният и бивш медиен бос Петър Манджуков. Един от най-богатите членове на БСП бе ръкоположен от дядо Николай в пловдивския храм Свето Преображение Господне. Бизнесменът дари 1 милион лева за издигането на църквата, единствена в 100 000-ния жилищен комплекс Тракия. Сега двете страни по този спор. Църквата и миряните. При мен в Софийското ни студио е философът и преподавател в Софийският университет професор Калин Янакиев. Който е от църквата, защото миряните са църквата. Благодаря ви за това уточнение. Ще имаме и включване на живо от град Пловдив, където колежката ни Илияна Шишкова е с отец Емил. Те са пред храма Света Богородица. Казвам добър вечер на вас и на всичките ни участници в тази вечерната дискусия. Първо към вас, професор. Защо сте толкова против архонството? Защото не можем да приемем, че светилниците, които не биват да бъдат слагани под крина, както каза митрополит Николай на Българската православна църква, са Слави Бинев, който към момента, в който бе направен архонт, бе известен с стриптиз заведенията си, Чомбе, чието име никой не помни, но прякора му съзнае, вдовицата на бай Миле, както казахте, и един човек, за който насякъде и винаги върви постоянния епитет. Сега, лицата, които са ухичени с тези титли, сте или срещу самата титла? Първо срещу тези лица, второ срещу това, че в Българската православна църква, според нейния устав, такова отличие няма. В член 204 и 205 от нейния устав са изредени всички награди и грамоти, които могат да бъдат раздавани. За да се промени устава, т.е. да се въведе нова награда, за която не знаем титла ли е или е награда дори, би трябвало Светия Синод да се събере в пълен състав, воглаве с патриарха и неговото решение да бъде одобрено от Светия Синод, от събора, от църковния събор, нещо, което не се е случило и ние смятаме това решение за нелегитимно. Смятаме, че това е възможност архиереите да се върнат назад, още повече, че сред тях няма единодушие. Добре, всъщност
Добре, всъщност, как до сега в България са раздавани архонтски титли, при положение, че това не е било официално признато от църквата ни? Валидни ли са тези титли? Попитайте митрополит Николай, който очевидно се оплаши да се яви тая вечер пред мен, изпратил е свещеник. Нека да отговори той как си е позволил няколко дена преди решението на Светия Синод да направи Петър Манджуков архонт в нарушение на предишна разпоредба на Синода, така е било и със Слави Бинев, нали? С всички досегашни е било така. Нека и архиереите помежду си да се разберат, защото получаваме от тях шизофренни послания. Да кажем, митрополит Гаврил Ловчански твърди, че всички досегашно направени архонти не са архонти, защото наистина решението не може да има обратна сила. Митрополит Николай днес е говорил, че Петър Манджуков е достоен и че той е архонт. Нека да се разберат помежду си, да се разберат и с митрополит Неврокопски Натанаил, който е въобще против това. Прекъсна само за секунда, за да отидем в Пловдив, да дадем думата на отец Емил. Отче, добър вечер. Чуваме ли се с вас? Добър вечер на вас в София. Специално искам да поздравя и професор Янакиев, с който сме се срещали и който уважавам. Отче, искам да ви попитам... Като най-напред започна... Да? Кажете ни, как така толкова години църквата не признаваше тази титла архонството и сега така доста изненадващо изведнъж я въвеждаме в нашия православен свят? Да, ще ви отговоря. Нека преди това обаче започна така, че това, което ме смущава в изказването на професор Янакиев, е думата личностно. Така, ако чух правилно, никой съзнателен, смирен, изповядващ се, причестяващ се често православен християнин не може да води личностна война към който и да било, ако ще да бъде и той такъв, какъвто той описа тези хора. В този смисъл, в Святото Евангелие нямаше да го има Митра Захей, а там специално неговото име е упоменато и ние знаем колко пъти и по друг случай Господ е бил осъждан, че яде и пие с митари и грешници. Църквата на всеки един човек гледа като на душа, която може и до края на живота си има възможността да бъде спасена, а нашата задача не е да я отблъснеме, да я отхвърлим, да я заклеймиме, да я похулиме, а да я помогнем да се спаси. Това няма ли да е един вид изкупуване на нечия вина, чрез дарения, които се правят за църквата? Аз не съм съдник и не мога да говоря за вините на хората. Защото вините на хората, професор Янакиев най-добре знае къде се говори за тях в таинството изповед, което е строго, ако мога да го нарека така, секретно. Той е между Бога, изповядващия се и свещеника, който го изповядва. Сега, Пловдивският епархийски съвет взе решение на свое заседание заради направеното крупно дарение, но дарение, което е видимо за всички, т.е. не пари, които са сложени в личен джоб, не пари, с които е купен някакъв документ, както се спекулира в пространството, се изгради един благолепен, хубав храм, в който не се извършва богослужение всеки ден и влизат хора, търсейки Бога. В тази връзка митрополит Николай, като всеки един архиерей, който е правоправещ, реши не да ръкоположи, това също е неправилно употребен термин, а да отличи с почетно звание основният титул на храм Преображение Господне в град Пловдив, господин ще ви прекъсна тук, за да дадем думата и на професор Янакиев. Очевидно, вие, миряните, които сте внесли тази подписка в Светия Синод, имате опасение, че в църквата по този начин, чрез раздаването на титли, могат да влязат нечисти пари, лица с съмнително минало и репутация?
Разбира се, че са нечисти тези пари. Да, наистина всички грешници... да дадем пари за строителството на един храм? Всички грешници имат път към църквата, но тяхната награда е на небесата, а не на земята. Ние сме в църквата, за да спасяваме душите си, а не да се кичим с титли. Вижте, в Българската православна църква има отстъпление от православието. Има тайна, нелегална институция, която се нарича Върховен Архонтски събор. Нека митрополит Николай се справи с колегата си митрополит Галактион, който се самотитулува председател на такъв висш Архонтски събор. Няма такава институция, тя е квазимасонска. Нека да се разберат и тогава да говорят. Ритуалите на този висш Архонтски събор са в вопиющо противоречие с духа на православието, с някакви мечове и т.н. Ако Петър Манджуков е архонт толкова, колкото Слави Бинев и Чомбе, следователно те са членове на една нелегална организация в църквата, която отстъпва от православието. Отче, бихте ли ми казал какво ще правите вие с хората, които са получили до този момент титла на архонт? Ще ви кажа, че не отговаря за тях. Ще кажа, че не отговаря за тях. Или може би да изкажете личното си мнение? Защо? Вижте, първо искам да уточня и това нещо, което неправилно се споменава и се спекулира с него. В Българската православна църква няма тайна нелегална организация Върховен Архонтски съвет. Митрополит Галактион се самотитулува нейн председател. Така. Така е я. Ясно Светия Синод на своето последно заседание разгледа правилата, по които може тази титла да бъде давана на хора, заслужили със своите. А до сега Петър Манджуков преди решението стана архонт. Ли може да отговорите? Аз ви отговорих, че Петър Манджуков е станал архонт на Полска епархия за дарението си. Преди решението на Синода. А е отличен с почетно звание. Ма няма такова звание според устава на Българската православна църква. Защо трябва да спорим с отеца? Той е независим от своя митрополит. Той няма да каже нищо. Предполагам, отеца има и собствено мнение. Не, той няма да посмее да го издаде. Той е под феодална зависимост със своя епископ. Може да бъдете убедени. Какво да издам, господин Янакиев? Професор Янакиев, извинявайте. Какво да издам? Това, че архонството в момента въобще не е толкова главно, а е като част от една тенденция, която се наблюдава вече цяла година на група хора, към които съжаление се представяте вече и вие. Ма каква група хора? Вдовицата на Бай Миле е архонт, бе, отче. Вдовицата на Бай Миле. Някакъв човек, който се нарича Чомбе. Не ви ли е срам? Не ви ли е срам? Професор Янакиев, ще си позволя да питам аз. Професор Иван Желев, който е един от основните... Стига с този професор Желев, понеже митрополит Николай има с него диалог, конфликт, въвлича цялата църква в това. Само ще ви прекъсна. Отче, бихте ли ни казал, православната църква как ще бъде сигурна, че парите, които ще влизат, ще бъдат наистина чисти и каква ще бъде разликата между ктиторите, знаеме тези дарителите на църквата и архи... Аз ще попитам професор Янакиев. В църквата като дарителство влизат много пари от най-различни хора. Те се наричат ктиторите, които ги даряват. Как ще различите архонтите? Каква е разликата между ктитори и архонт? Ктиторите са нещо едно, архонтите са нещо съвсем друго. Разлика няма. Делото е едно. Делото е дарителско. По същия принцип, по който има най-различни наградни фондове, които издават и за различни дори фондации. Безсрамие е това. Отстъпление от православието, което ние православния народ няма да търпим. Благодаря ви и на двамата. За съжаление изчерпахме спора. Благодаря ви, отче. Не разполагаме с повече време. Много се извинявам. За съжаление, по никакъв начин не можахме да сближиме позициите тази вечер на православната църква. Митрополит Николай, трябва да знаете. Утре ще потърси сам да говори, разбира се. Трябва да знаете. Ще видим в утрешния ден. Не можахме да сближиме позициите в този спор. Това беше от трибунал, уважаеми зрители. Останете с програмата на TV7.